Първата тема, с която ще почнем, разбира се, е този, който събуди България наистина в сряда в 5 часа сутринта, беше Григор Димитров. Юлия Берберян, Тодор Попов и Еди Папазян ще бъдат наши гости и ще говорим за това как Григор събуди България. Само да ви кажа с една дума, майтап. В сряда след мача на Надал отидох в магазина на вносителя на екипировката, която хвърля много пари, за да облича тенисисти, в случая Григор, и поисках да си купя фланелка, маратонки, гащи, нещо от екипа на Григор. Познайте дали българските търговци се бяха сетили да заредят магазините си с дрехи? Не. Какъв е избор, че българските търговци са като българските политици? Късно реагират и по лош начин. Вижте сега какво друго има в предаването и след секунди ще сме заедно пак. Днес в животът и други неща. Как Григор Димитров събуди България? Докладът на Европейската комисия. На чий гръб с стотето яги? Депутатът от ГЕРБ Томислав Дончев. Ще има ли другарски съд в БСП? Депутатът от Левицата Борислав Гуцанов. Украйна пред гражданска война. Соломон Паси, Михаил Константинов и Олена Коцева от Сдружението на украинските организации в България. И още... Всички актуални теми от седмицата в прес-клубът на Асен Григоров. Така, добро утро на гостите. Здравейте, госпожо Берберян. Здравейте. Здравей, Еди. Здравей, Тодор Попов. Здравей. Единственият български коментатор с американска диплома за треньор по тенис. Мерси, да, мерси. Моля. Аз мога да добавя единствения български коментатор, който не ни занимава с излишни статистики по време на точките, което напоследък е много модерно в тенис мачове. Благодаря, но по повод забележката или представянето ми от Асен, тук много нескромно звучи пред такава супер треньорка. Тя сигурно, ти сигурно нямаш диплома американски. Да. И български нямам за тенис. Така, бързо сега да видим, закарали сме една камера на Националния тенис център, където са Тодор Енев и Тихомир Грозданов, двама от българския отбор на Купа Дейвис. Здравейте! Кажете вие как гледахте Григор тези две седмици, какво видяхте, как ви се стори и ще играете ли по този начин? Добро утро на вас и на вашите гости в студиото. Наистина Григор постигна един невероятен успех за българския тенис. И той е готов вече да се бори с едни от най-добрите тенисисти в света. Аз също така видях един от Григор, един от най-добрите тенисисти в света в момента. Може би му трябва още един такива 2-3 мача, които са по-оспорвани също от най-добрите играчи в света. И вярвам, че след известно време той ще бъде много по-добър от тях. Действа ли ви заразно по някакъв начин тази победа? Да, абсолютно. Момчетата от националния отбор са доста мотивирани така да отидем в Финландия и да постигнем един голям успех. Наистина така Григор събужда младите състезатели у нас да започнат да играят тенис и се надявам все повече да започнат да се занимават с тенис. Това е сигурно. Това е сигурно. Цяла България говори за тенис. Да. Хора, които никога не са се интересували до сега, да, се запалват. Говори се по кафенета, по улици. Писахте ли си SMS с Григор? Поздравихте ли го? Казахте ли му нещо след мачовете? Да, абсолютно. Написахме SMS до Григор. Поздравихме го него и неговия щаб. Наистина сме горди с неговите успехи и се му пожелаваме най-вече да няма контузии и да продължава напред. И можеш ли да бие Надал? Следващите... Можеш ли да бие Надал? Кажете като хора, нали, вътре на корта, така да се каже. Ами според мен можеш ли. Даже аз си мисля, че Григор е по-комплексен играч от него. Просто, че няма този опит, който има Надал в такива тежки мачове. Но може би след 1-2 мача още такива ще бъде победен Надал. Добре, успех на вас. Но да дигнете... Да, кажи. Меси.
Да дигнете и вие България в Финландия, това искам да кажа. Да. Да, абсолютно сме мотивирани да победим в Финландия и така да завърши този месец с успех. Дано. Мерси, мерси, чао, да. И пак добро утро на гостите. Сега кажете вие какво видяхте. Ние сме кръстили темата как Григор събуди България. Наистина в сряда 5 часа сутринта целият квартал светеше, хората си бяха пуснали телевизорите, което рядко се случва, нали, такава саможертва. Госпожата. Да, наистина Григор ни събуди много рано. В 5 часа всички бяхме пред телевизорите. Във връзка с вашия въпрос, можеше ли Григор да победи Надал? Все пак искам да припомня, че тениса не започва от вчера. И Надал ще остане в историята като един от феноменалните играчи за всички времена. Вчера го показа. Вчера направи просто убийствен матч. Не знам дали го гледа срещу Федерер. Много силен. Да. Известна част гледах. През другото време бях на работа. Ще припомня няколко феноменални имена. Много ми е трудно да си спомня всички през тези години. За някои аз само съм чувала, но съм се интересувала като треньорка по тенис, върху чийто опит трябва да стъпи всеки един треньор. Да не се забравят имена като Бил Тилден, Род Лейвър след това, от по-близко и цялата плеяда австралийски играчи, Джон Нюкомб, Тони Роуч, след това Лендъл, Мац Виландер, Стефан Едберг, Макенроу, Борг, феноменални играчи от мъжкия тенис. Съсредоточаваме се върху мъжкия тенис, защото говорим в частност за нашия български мъж Григор Димитров. Така че да побеждаваш феноменални играчи е много трудно и въпреки това Григор беше на две топки от такава победа. Аз вярвам, не даже се надявам. На една беше, на една ли беше? Проклет Форхенд там. Да, е, точно да, така. Да, да, на една от втория, но то втория сет щеше да доста да промени. Факт е, да. Да. Но Григор показва, че се движи напред и нагоре. Сигурно се движи. И му трябва още малко време. Бе, даже не съм сигурен, че му трябва и време. Смисъл, окей, трябва. Си е... Трябва ли не, му време? Ще трябва, разбира се. Трябва време. Аз ако разрешите да допълня, значи ти както почна експозето, от 1994 година, когато цяла България ликуваше заради футболистите, не се беше случвало такова обединение на нацията и то посред нощ в 5 часа сутринта, всенародна радост, интерес, значи в социалните мрежи. Това беше очаквано събитие, като че ли някаква друг вид революция се случва в България, някакво опиянение и той самия Григор ни научи. Нали? Има една поговорка, апетита идва с яденето, с серията от хубави победи, най-вече с израсналата си класа, да си мечтаем, че може да победи Надал. Само доскоро ние не можехме да си го помислиме това. И сега милионите тенисисти света се стремят да отидат да играят на един професионален турнир. Какво пък и да спечелят, колкото и малък да е, а да отидеш на турнир от големия шлем и да победиш световния номер едно. Четвърт финал. В 3 от 5 сета, нещо, което според всички специалисти почти никой не може да го направи срещу Надал. Видяхме колко безпомощен изглеждаше гениалния Федерер в този матч вчера. Федерер, който показа преди това, че като че ли се възвръщат най-добрите му години, вчера срещу Надал, като че ли играеше срещу стена. И то е една стена, която не само връщаше топките, ами с такъв убийствен форхенд го малтретираше, просто се чувстваше Федерер как, показвайки най-доброто от себе си, не може да победи Надал. А ние искаме нашия Гришо,
супер таланта, Бейби Федерер, както и да го наричаме, хасковлийското момченце, да спечели срещу Надал и то в четвърт финал на турнир от големия шлем. Еми, той ни научи на това, за което сме изключително благодарни и на семейството му, и на всички, които го подкрепят години наред, но самия факт, че той събуди нацията, че накара хиляди хора да излезат и да си говорят по улиците за тенис, да се съберат в, на няколко места на големи екрани в София, нещо, което наистина не беше ставало от 94-та година. Е, волейбол, това е имаше страхотен... 2-3 момента, световно първенство, световна купа. Не, имаше, например, сега аз си спомням, като говорим, аз съм гледал мача на Маги от Олимпиадата в Атина, мисля, на голям екран на морето, хора се бяха събрали, то беше, нали, лятото Олимпиада, хора се бяха събрали в не помня, Приморско поморие, някъде там бях, но на голям екран в един ресторант. Ама все пак Асен, да, в Олимпийските игри, колкото и да се прекланям пред Маги, пред всичките Малееви, да, Олимпийските игри фокусират, нали, голям интерес. Дали ще е Маги, дали ще е друг спорт, все пак се поддържат 2-3 седмици непрекъснато, да, интерес към спорта. А тук сега мнозина от другите спортове, хора, които изобщо не се интересуват от тенис, така се вторачиха в телевизорите, така им се искаше нашето момче да бие и Надал, че на мен ми направи огромно впечатление. Искам само да вметна, че всички ние, федерацията, държавата, министерството, трябва да използват този бум в момента. Титлата на Пиронкова, която е изключителна също на турнир, не е от WTA, от премиер, това е първа категория турнири, непосредствено преди Мелбърн, супер постижение и то никой не го очакваше. Тя игра страхотно. 8 последователни победи, което никой не беше го правил до сега от българските. Те го използваха, казаха, че федерацията и министерството много добре си взаимодействат. Специално за използването на славата и успехите на Григорий Цветана, много хора са. Винаги готови. Не казвам. Аз разбирам какво искаш да кажеш. Просто казвам как се опитват, то даже не да го приватизират, а може би някакси да го национализира, защото приватизират, те го взема един човек. Прави смисъл, те не осъзнат ли, че това е тотално неадекватно към... Точно така. Еми, това е причината. Значи задаваш отговори. Що го правят, защото са неадекватни. Това е, тези хора не знаят какво се занимават. Тези хора не знаят как се изгражда спортист, не знаят какво трябва. Какво трябва в момента да се направи? Значи, ако държавата иска да има повече хора, тенисисти, спортисти, още като Григор, това нещо трябва да тръгне от 6 годишните. А не да тръгва сега на 22 години, спечели от турнири, му казвате ти ни 100 000 лева. Къде бяха преди това? Къде бяха преди това, когато хората са търсили Юлия, според мен, ще кажа много добре. Да, така е, те му дадоха 100 000 лева след победата билет, в Стокхолм миналата година. До Съединените щати, един билет колко струва до Лондон, колко струва. Аз нарочно написах една статия, която там съм говорил с тенисисти. Примерно един е беше Турсунов преди време, случайно се засекахме, и той обясняваше, едно наплитане на кордаш на Ролан Гарос е 25 долара. Мъри сменя 8 ракети на матч. Сега Мъри вече може да си го позволи, обаче когато е бил като Григор на 17, на 18, когато да, са били да го тогава, помага. Аз това щях да кажа, Григор вече няма нужда да му плащат специално билетите и да му плетат кордажите. Тя го каза вече, да. Да, не знам колко пари е дал министерството. Искам да кажа, че министерството раздава пари от много отдавна. И тъй като Григор успя, разбрахме, че са му дали пари. А на колко други хиляди хора се раздават пари през всичкото това време, само знаем цифрата 80 милиона между двете последни олимпиади. Като финанси, Григор Димитров е бил подпомаган от фирмите, които го представляват. Това беше фирмата Octagon, а напоследък е малката Team 8 на Федерер. И големите фирми, производителки, които не само го обличат, Nike не само го облича, да, и Уилсън. Не дей да споменаваш, че ще има глоби. Семдневне. Семдневне вече е без това направен ти реклама. Така, не, че просто аз казах фирмата, ходи в магазин на фирмата, която го облича. Не съм съвсем несъзнателно го направих, да, но ще повторя, че финансово Григор е подпомаган в продължение на много години от много големи фирми и производителки. И никоя от тях няма да се изтъпани на първия ред на балкона и да каже,
Успеха на Григор се дължи на нас. Това... Не само на нас, на доброто взаимодействие. Да, доброто... да, между Министерството да, на спорта и Федерация. Да. Това е не само ужасно нескромно, ужасно неадекватно, а и скандално. Затова и викаме оставка. Един министър, а това е най-високия ранг, който може човек да получи като държавен служител. Ранга слуга на народа. А тя не отскоро, може... Юле, аз не искам да я защитавам министърката, обаче тя отскоро на този пост. Всички знаем, че не разбира от спорт и сега няма дали кой да как избира. От да, спорт. Тя е политическо лице. Важно е да има и добри заместници, които разбират от спорт. И факта, че тенис е индивидуален спорт, колкото и да има нации с страхотни, богати федерации и големи успехи, всяко пътуване на всеки турнир коства пари. Разходи за пътни, за там, не дай си Боже, пък ако искаш да взимаш и по-голям екип с тебе, физиотерапевт, доктор, готвач, плетач на ракети персонал, и всякакви такива. Значи, това е страхотни разходи. И като си помислиме, че 10, 12, 14, 16, 18 години имаме толкова много първенства, всичките тия талантливи деца трябва да бъдат на много участие на турнири в Европа и в света, което за наша радост малките пробиват. Сега имаше в края на годината страхотни успехи на това младото момче Адриан Андреев, да не каже за няколко много талантливи момичета, които на мен ми харесват. Тия Ботушарова, Златанова, Джулия Терзийска, която малко се прибира в България. Искам да кажа, че всичките тия деца имат нужда от пари. Значи федерацията трябва непрекъснато трябва да бъде помпана, да си намира спонсори или да бъде подкрепена от държавата само за тия разходи. Какво остава за да може в училищата да бъде въведена една програма? Аз за това казвам сега. Искам да кажа, Григорий Цветана нямат нужда вече от подкрепата на федерацията, слава Богу, но на тия деца, за които ти говориш, трябва да им се помогне. Мисълта ми е да може да се направи национална програма, в която Юля, добре, да си свърши изречението. Е. Искам да кажа, че ако Григор вече няма нужда от такава помощ, 10-20 хиляди лева, с която да кажем да се отблагодари министерството или държавата, да се вложат тия пари, които се полагат на федерациите, но явно са много малко и страхотно трудно се намират пари за всичките тия... Да се вложат в младите игри. Така. Абсолютно да не съм съгласна с твоята теза. Абсолютно не съм съгласна. Ако парите бяха решаващия фактор в изграждането на един тенисист, децата на най-богатите хора в България и в света щяха да бъдат първи. Практиката показва, че е точно обратното. Така че пари се намират. Това, че българската държава ги прахосва и вместо да ги вложи в детско-юношеския спорт, в училищата, вместо да се закрие министерство, защото Министерство на спорта в цивилизования свят няма. Няма в Америка, няма в Германия. В Швейцария спорта бил към военното министерство. Така че, ако държавата трябва да вложи парите на данъкоплатците някъде, това е в училищния, в детско-юношеския спорт. Липсата на пари е само извинение за неуспеха на някои от имената, които ти спомена и които аз въобще... Всичките тия десетки млади таланти, деца, с какво отиват по тия турнири? Не с държавата. Orange Bowl, не с държавата. Спонсори. С частни спонсори, да. Държавата в случая трябва да играе ролята на агентите на големите, от големите менеджерски фирми. Да, Тошо това, Григорско което ходеше като агентите, дете по турнири. Точно има. Така. Ето, тя го е живявала с съсипани семейства, които си продават къщи, вили, имоти. Всичките да. Тениса беше такъв. Ако нямаш имот, не можеш да си развиеш детето. Да, не обаче богаташите не си продават къщите и техните деца. Това не е отделна стават... бира, че те не разбират от спорта или от не, само не разбират, нямат стимул. Значи, айде за тениса. Тениса води се по-аристократичен спорт, но спортове като футбола, примерно, там водещето е това, че искаш да изкочиш нагоре. Трябва да изкочиш от там, където иначе виждаш, че няма бъдеще.
Какво бъдеще ще има едно дете, примерно, да не се обиди някой Радомир Костенец и така нататък, някое подобно градче. Той като е на 11 години, иска да играе, иска гледа батковците, иска да печели, иска да е хубав, да го покажат по телевизията, да се гелосва косата и така нататък. И понеже ти спомена, че госпожа Георгиева, министъра на спорта, не разбирала от спорт, искам да те попитам от какво разбира. От какво разбира? Аз мога от да българска кажа винага, филология? От синтаксис. Аз това казах, че съм силно единствен спортен журналист, който два пъти е прочел книгата. Ма моля, направете ви да тогава мен министър. Вчера бях в Дарик Радио в едно предаване. Какво? Да кажа колко смисъл интереса към министърката. Бяха ме поканили колеги да правим обзор на седмицата. Не беше дозиран интерес. Така. И пита, нали, Йовка Йовчева там, журналистката, каза, коя за тебе е новината на седмицата. Аз казах, че Григорий и така нататък. И започнаха хора да се обаждат по телефона. Примерно от 15 човека, 13 се обадиха, абе, кажете и на тая министърка да не се бърка. В смисъл, обикновени хора, слушатели, които, нали, ние не сме подгряли дори по някакъв начин темата, те сами поеха инициативата хората да се обаждат и да казват, нали, какви са тия неадекватни. Ти съгласен ли си, че не трябва да има министерство на спорта и трябва да я, да кажем, в образованието, в здравеопазването? В спорта специално 25 години властта се упражнява по всякакъв начин. Първо беше комитет, след това стана министерство, после стана агенция, пак министерство, беше на образованието и спорта, сега стана на младежта и спорта. Няма ги тези връзки, пак казвам, за мен е също най-важно. Аз като баща 12 години гледах дъщеря ми как физкултурата имаха не за свободен урок, ами нещо средно между свободен урок и урок, който трябва да мине без да правиш нищо и досада. Нещо такова. Нямаха къде да спортуват, нямаха, тичаха там даже не 100 метра, 60 метра в двора, играеха, ако им се играе, ако не им се играе, не играят. Е такива неща. Няма физическата култура, които ние много се смееме. Какво е това физическа култура? Звучи ни социалистически. В Штатите, те затова са много велика държава в спорта, защото там всяко дете има физическа култура. Те от малки знаят какво значи да си фен на отбора. На отбора първо, на класа, на училището, на щата, на държавата. Майките, бащите идват, шият им знамена, шият им... Това става нещо, което всъщност това, което Григор го направи оная сутрин, те го правят от деца, даже от те такива. Дебело детенце, гледаш го да не ми се убиви пак някой. Обаче то са му дали екип, отива, играе, мъчи се. Те искат да спортуват. И това нещо го прави държавата. Този интерес го създава, този интерес го стимулира. Тук такова нещо няма. Да, държавата играе ролята на агент. Нескромно е, че пак ще припомня нашия пример. В тениса, освен че трябва да се наливат пари, с което въобще не съм съгласна, в тениса могат да се печелят пари. И вчера в едно предаване, съжалявам, че не го донесах и днес, показахме чека на 12-годишната Мануела. За първи път спечели чек за $15. Аз не знаех какво да го правя. Не бях виждала така и този чек не можахме да го осребрим, защото мина време. Сигурно сега е повече с ликвите. Така, да, наистина този чек донесе много лихви за нашето семейство. Така, на 14-15 годишна възраст Мануела, Катя, Маги, които бяха много силни, успяха да почнат да се издържат себе си и цялото семейство. Така че, ако си добър, просто няма кой да те спре, да ти сключи договори с фирмите, производителки и парите не са абсолютно никакъв проблем. Пак ще се върна на вашата теза, която много ми хареса. Държавата трябва да подпочва. Говорим за най-бедната държава в Европа. В Европейския съюз, България. За нея говорим. Образованието куца. Здравеопазването куца. Две неща крайно необходими за националната сигурност на България. Образованието и здравеопазване. И култура може там, да бъдеш. Да. Там... Този път съм съгласна с теб. Там трябва да се обърне голямото внимание на държавата към тези сфери. Закрепете младежта, спорта към тях. Този плач за липсата на пари е просто едно извинение за тези, които не
успяват да си спечелят парите още от много ранна възраст. Нека парите се вметна я сега. За всички. Ти много повече знаеш за тениса от всички ни. Но тениса от години се знае, че е семейен спорт. Кажи ми, как колкото и да е талантливо едно дете, ако не, няма поддръжката на семейството, жертвата, как ще тръгне по тия скъпи самолетни билети да участва непрекъснато в международни турнири, без които не може да напредне? Колкото и да е талантливо някое дете на село, ще си остане трябва на да трупа село. Точки. Така. Трябва да и трупа точки. И точно аз затова да. Казвам, че не специално да им се дават пари от държавата на тия таланти, както и Еди каза в... основата на пирамидата да бъде разширена, както в Штатите, примерно, или както е било едно време в нас, да не си спомням и аз социалистическо време. Значи те взеха нашата система при по-богата основа постепенно да има връх, нали? Да се разшири тая система на обучение. Тениса в училищата, която има и ти много добре знаеш международни такива курсове. Международната федерация има една система точно тенис в училище, не знам какво си, но пак слагам многоточието, но ако не е семейството, ако ти и мъжът ти не бяха спортисти, ако на Григор майка му и баща му не са спортисти, да го измъкнат, да го направят, да му дадат таланта с всякаква жертвоготовност на Пиронкова, сега се разбра лека му пръст на дядо и Колю, че е продавал ниви, за да подпомага талантливото си дете. Ето тук казвам, че наистина, колкото и държавата да влага в масовия спорт, имат нужда от подкрепа и самите състезатели. Стигнат до определено ниво, покажат си таланта, много пари трябват. Дали все още ще закачаме тая тема за облекчения в данъчни облекчения в спорта? Имат нужда от много пари. Мене точно затова искам. Темата ми е такава. Така. Да се използва сега успеха на Пиронкова и на Григор Димитров, да се събудят и тия спонсори, всички, които подкрепят тениса, да могат да се развият и останалите талантливи деца. Точка. Юли. Кое дете в коя сфера няма нужда от жертвата на своето семейство? В цигулката ли? В пианото ли? В издигането им на X-фактор и другите предавания за пеене. Кое дете се издига без жертвата на своето семейство? За високо ниво говорим. Цигулка може, аз съм свирил години наред цигулка. Може да свириш. Ама направил? Това ти казвам, че не си длъжен всяка един... седмица да участваш добре. На фестивали, има да свириш, за да израснеш. Който, тениса трябва да има сега. Може да израснеш в България на 13 години, да си шампион на България да. И след това да ходиш навънка и там няма кой да те бие. И всяка седмица да участваш на цигулкови фестивали. Има, между другото има доста. Аз понеже съм член на журито на фондация Бербатов и там са различни в различни области. Има наука, има изкуство, има и спорт. Между другото Григор, но никъде не сме го подчертавали, е стипендиант на първия. Смисъл, и там са му помогнали, но не бият барабана и не пишат за добрите взаимоотношения с федерацията. Както и да е. Но става въпрос, каква ми беше мисълта? Пак ще дам пример с дъщеря си. В първи клас се записаха, тя учи в едно училище на Петте Кюшета, записаха тенис в един от столичните клубове в центъра на София. 4 години, 2 пъти седмично ходиха. Сега нищо против тренера, беше добро момче. За 4 години, 2 пъти, даже ако не и 3 пъти седмично, на нищо не я научиха. Имаше желание, на нищо не я научиха. 4-ти клас или 5-ти беше един турнир направи клуба и аз като видях какво става, там примерно от 200 точки, 198 бяха непредизвикани, само 2 уинера. Просто отбиване на номера няма съгласен, достатъчно, да не даваме, няма достатъчно да подготвени треньори, които... Добро, да, мото са много политики, не само в спорта. Може ли да кажа нещо? По едно изречение, да. Искам да кажа, че социалистическата държава, хубава, лоша, за мен е много лоша, все пак тя имаше политика в спорта. Много и трябваха медали, за да хвали продухания си социалистически диктаторски режим. И тя влагаше страшно много пари и всякакви други позволени и непозволени средства за тези медали. За съжаление, гонитбата на медали от тогава продължава в българския спорт, без да има абсолютно никаква политика. Намират се някакви пари от някъде. Почти непрозрачно
се разходват по федерации и разни други институции, повтарям, почти непрозрачно, както в цялата държава. Българският спорт, българските федерации работят както цялата ни държава. Добре. На заден ход. Григор обедини България. Нямаме време за тая тема, но има доза здрав патриотизъм и в самия Григор. Той на пресконференцията тук в България каза: аз съм българин, гордея се с това и така нататък. Казва. Там на корта също го каза и мисля, че това също изигра голяма роля. Пак вчера в това радио хора се обаждаха и казваха: ние му видяхме сълзите в очите, той е истински българин. Страхотно. Да му се радваме тук нататък, да. И това е на него специално, а проблемите трябва да ги решаваме по друг начин и доста по-радикално. И ми трябва, вие ясно ги изговорите, да. И сега ще изговарят още много пъти. Не, пак е приятно как народа не си дава героя, да, на политиците да бъде употребен, това е много приятно, да, чувство. И аз искам да кажа на всички хора да се радваме, защото това не се случва всеки ден. В никакъв случай. Добре, благодарим. Секунда, тук ще превъртим един трейлър или там не знам какво сме подготвили, преход. И наживо от Софийския университет, където от снощи, както казахме в началото, има окупация, да видим за какво става дума.